клипът. Страха. Снимаш ли, Ванка? Снимам! Значи, какво ще да разказвам? Какво ще да разказвам? За... Да. Значи, имало едно време една много ненаситна женица, която много обичала да прави кекс. Намъкнала си тя една вечер 3 хлебари от тях да й намачкат тестото. Колко догадано! Но тази проза, тази проза. Така, мъжът взел да се прибрал. Единият хлебар се скрил в килера, другият хлебар се скрил в банята, а третият хлебар досуш голичък на терасата. И така, е нещо. Мъжото. Не, драматично. И така стигнахме до третия хлебар, който е на терасата. Мъжът казал: жена, помеси ли тестото? Тя казала: не, мъжо, има кебабчета в кухнята. За кебабчета да ли говори? За навиците да ли питате? Той казал: добре, жена, отивам да се изкъпя и след това ще ям. Така, тя казала: добре, мъжо, минавай. И отишъл той човека да си вземе каблия. Отворил гардероба и що да види гол мъж. Ти къв си, бе? И мъжът казал: аз съм да гледам самолци. Аз съм да гледам. И що си гол, бе? Еба тия гадини, бе! Казал: добре, ела да ти платя в кухнята, бъди, сядай. Той отишъл и седнал. Казал: пичага, отивам да тегла един душ, защото цял ден съм на работа, идвам да ти платя. Отишъл да си вземе душ. И точно като отвори вратата на банята, що да види? Комбинация каденца, давай! Гол мъж. Казва: къв си ти, бе? Нямаш никакви комплекси! Моля да малко внимаш. Онзи казал: аз съм водопроводчик. И що си гол, бе? Да не се намокра. Казал: окей, отивай при другия гол в кухнята, ще ви платя след Направо ми малко. идват сълзите. Тихо. И много е силно А що не ми? това кола. И третия голичък, не мерси, пичага. С теб ще се видим след малко. Сега. Ало! Огънче да имаш. Не, там има цигари такова. Там между другото има бекоти, така че. Както и да е. И третия пичага, като видял как онзи отива и почва да реди 5 лева на тоя, 5 лева на тоя, 10 лева на тоя, 10 лева на тоя, се ядосал и казал: отворете, отворете! Я